23 октомври, Лука, 10 глава. След това Господ определи други 70 души и разпрати ги по двама пред себе си във всеки град и място, където сам той щеше да отиде. И каза им: жетвата е изобилна, а работниците малко. Затова молете се на господаря на жетвата да изпрати работници на жетвата си. Идете, ето аз ви пращам като агнета посред вълци. Не носете ни кисия, ни турба, ни обуща и никого по пътя не поздравявайте. И в която къща влезете, първо казвайте: мир на тоя дом. И ако бъде там някой разположен към мир, вашият мир ще почива на него. Но ако няма, ще се върне на вас. И в същата къща седете и ящи, и пийте каквото ви сложат, защото работникът заслужава своята заплата. Не дейте се премества от къща в къща, и като влизате в някой град, ако ви приемат ящи каквото ви сложат, и изцелявайте болните в него и казвайте им: Божието царство е наближило до вас. А като влезете в някой град, ако не ви приемат, излезте на улиците му и речете: и праха, който е полепнал по нозете ни от вашия град, ви отърсваме. Все пак обаче да знаете, че Божието царство е наближило. Казвам ви, по-леко ще бъде наказанието на Содом в оня ден, отколкото на тоя град. Горко ти, Хоризани, горко ти, Вицайдо, защото ако бяха се извършили в Тир и Сидон великите дела, които се извършиха у вас, отдавна биха се покаяли, седящи във вретище и пепел. Но на Тир и Сидон ще бъде по-леко в страшния съд, отколкото на вас. И ти, Капернауме, до небесата ли ще се издигнеш? До ада ли ще се смъкнеш? Който слуша вас, мене слуша, и който отхвърля вас, мене отхвърля. А който отхвърля мене, отхвърля онзи, който ме е пратил. И 70-те се върнаха с радост и казаха: Господи, в Твоето име и бесовете се покоряват на нас. А Той им рече: видях Сатана паднал от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и на скорпии, и власт на цялата сила на врага, и нищо няма да ви повреди. Обаче не дейте се радва на това, че духовите ви се покоряват, радвайте се, задето имената ви са написани на небесата. В същия час Исус се зарадва чрез Святия Дух и каза: благодаря ти, Отче, Господи на небето и земята, задето си скрил това от мъдрите и разумните, а си го открил на младенците. Да, Отче, защото така ти се видя угодно. Всичко ми е предадено от Отца ми, и освен Отец, никой не знае кой е Синът, и никой не знае кой е Отец, освен Сина, и онзи, на когото Синът би благоволил да го открие. И като се обърна към учениците, рече им насаме: блаженни очите, които виждат това, което вие виждате, защото ви казвам, че много пророци и царе пожелаха да видят това, което вие виждате, и не видяха, и да чуят това, което вие чувате, и не чуха. И ето, някой законник стана и го изпитваше, казвайки: Учителю, какво да правя, за да наследя вечен живот? А той му рече: какво е писано в закона, как четеш? А той в отговор каза: да възлюбиш Господа твоя Бог от всичкото си сърце, от всичката си душа, с всичката си сила и с всичкия си ум, и ближния си както себе си. Исус му рече: право си отговорил, това стори и ще живееш. Но той, понеже искаше да оправдае себе си, рече на Исуса: а кой е моят ближен? В отговор Исус каза: някой си човек слизаше от Ерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха и нараниха, и отидоха си, като го оставиха полумъртъв. А случайно някой си свещеник слизаше по оня път и като го видя, замина се по отсрещната страна. Също един левит, като стигна на това място и го видя, замина си по отсрещната страна. Но един самарянин, като пътуваше, дойде на място, където беше той, и като го видя, смили се, приближи се, да привърза раните му, като изливаше на тях масло и вино. После го качи на собственото си добиче, закара го в една гостилница и се погрижи за него. И на другия ден извади 2 динария, да ги даде на гостилничаря и рече: погрижи се за него и каквото повече похарчиш на връщане, аз ще ти заплатя. Кой от тия трима ти се вижда да се е показал ближе
на попадналия сред разбойниците. Той рече: «Оня, който му показа милост». Исус му каза: «Иди и ти прави така». И като вървяха по пътя, той влезе в едно село. И някой си жена на име Марта го прие у дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при нозете на Господа и слушаше словото му. А Марта, като се залисваше с много шетани, пристъпи и рече: «Господи, не те ли е грижа, че сестра ми ме остави сама да шетам? Кажи и да ми помогне». Но Господ в отговор и рече: «Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно. И Мария избра добрия дял, който не ще се отнеме от нея».